Не бъркай в очички. Какво ще прави сега кученцето? Как намига? Я ще му намигнеш ли ти, мамо? Така ли прави, мамо? Как намигаме? Как? Точно така. Где да бъркаш в очички? Не виж кученцата сега ще се появи ли, мамо? Да, и ще намига с очички. Как? Така ли? Ето ги кученцата. Ето го! Така ли намига, мамо? Зайка. Махаш му с ръчичка ли, мамо? Ще му дадем ли целувка? Дай целувка. Браво, мамо. Много си добричък. Браво, мамо. Охо. Охо. Как намига кученцето? Как? Мама! Кажи чао.